Добър вечер, уважаеми зрители! Петък е, следват почивните дни. През нощта валежите навсякъде ще спрат и утре ще бъде слънчево, но в неделя се очаква отново да завали. През нощта облачността ще намалее и утре ще бъде слънчево на места с сутрешни мъгли. Температурите остават в широки граници. Рано сутринта от 7 до 16 градуса, в София около 8, на морския бряг от 14 до 16 градуса. Максималните в Инвал от 17 до 24 градуса. В Източна България и по Черноморското крайбрежие ще бъде ветровито с слаб, долумерен югозападен вятър. Ветровито ще бъде и в планините, особено по високите части, където ще духа силен югозападен вятър. Топло за сезона с променлива облачност не са изключени и превалявания. Продължават проливните валежи в западните райони от Балканите. В Черна гора, Босна и Херцеговина, Хърватия, където и утре обявено предупреждение за значителни количества. Валежите засегнаха и части от нашата страна, западна и особено югозападна България. Това е картата с разпределението на валежите за последните 24 часа, като през изминалата нощ, само за 12 часа в Сандански, районите с най-тъмно синьо, са паднали 35 литра на квадратен метър, Банско 14, Благоевград 11 литра на квадратен метър. Проливни валежи в Италия и утре, където за пореден ден остава в сила предупреждение за значителни количества. Ще продължи да вали и в по-голямата част от континента, която е под влиянието на обширна многоцентрова област от ниско атмосферно налягане. И у нас, след слънчевото време утре в почти цялата страна, с изключение на планините, в неделя слънчево ще се задържи само в Източна България. В останалата част от страната ще има превалявания, по-съществени в южните райони, придружени на места и от гръмотевици. Ще бъде и ветровито, но все така топло за сезона. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!